Bonjour, monsieur le Premier ministre. Как си? Ради, да, много съм добре и вие също. Голяма чест за нас е да сте тук. Мерси, и за мен също винаги. Много ви обичат българите. И аз също. Така че добре, сме добре. Много доволни. Мерси много. И аз благодаря за това, което правите за България. Не, се добре, прави добре. Като някого прави със сърце. Е, винаги много... Très, très réconfortant et gratifiant. Много е. Да.